Здравейте хора, добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще отваряме едни антистрес лапи, които успокояват, когато ги натискаш. Нека да ги отваряме. Ето ги. Ейде сега. Гледам това е в пакетчето. Започваме с ето тази. Те за малко ще ги дръпни. Ето сега, хоп, ето лапата. Ох, как са. Много е такава лепкава. Ето, разтяга се. Натиска се. Ето с тези топченца. Дайте да ги изкараме. Можем да я направим мека лапа. Айде е така. Почва леко и така вече да и се появява косми. Ето става пувкава. Ето вижте и това тук е от топченцето. Ето тук слагаме тая. Сега продължаваме с и тази черната. Давайте, сега я отваряме. Хоп. Ето я и черната лапа. Тя има същите фокуси. Може да я дърпаш, да я натискаш и така. И тя има и такъви топченца, с които може да ги слагате върху самата лапа. Слагиме всички топчета. Ето е лапичката. Разтяга се, както видите, много хубаво. Натиска се ето така. И можете да изслагате и така топченца. И става ето такава хубава лапа, когато ти сложите всичките топченца. А сега отиваме към следващата лапа. Ето е следващата лапа. Хайде, хоп. Че много сложно се отварят. Че има едни и такива гадни железни. Ама те се махат само когато отвориш пакетчето, ето така. Ама и пакетчето сложно се отваря. Ето е другата лапа. Тялата има снежинки, звездички, топченца, миди. Ето. Може да си я натискате, да я дърпате и така. Ама после по вас ще има много ето такъви неща. Така че тая лапа е малко по-странна от тея. Гле, вижте, ей такъви снежинки има. Ето. Да си залепим нещицата на тая лапичка, да я дръпнем и така, да я понатискаме. Имам чувството, че натискам хора нещо странно. Лепкавко с нещица. Ето, вижте как всичко се закача по пръстите ми. Вижте.
Ужас, снежинки, миди, топченца. И нека тая лапичка да я оставим, че е много и така мръсна и страничко. Нека да отидем към другата, че тая е нещо странно. Айде да отива насам. И тук сега ще видите третата лапа. Тя е също така черничка, ама има розови пръсти. Този път се отвори лесно. Ето я, тъмън отворихме пакетчето. Хоп! Измъква съм. Ето. Айде. О, тая е доста мекичка, ама много лепи. Тя е като лепилче, ама не е лепилче. Уху. Колко яко е. Ето, можем да се украсим и нея с тези топченца. Другите още не сме ги изкарали. Ей, така можем да си ги сложим. И да си ги натискаме мекички с тези топченца. И да си ги дърпаме. И другите, ето. И третата. Общо са 4. С много топчета. С много декорации. Ей така. Можем да я сложим и ето това на тая. И ей така, да сложим още топченца. Хоп, да я залепим. Айде топченцата. И ето така бяха лапите. Това са интересни стрес лапички, с които може да си играете и да си ги декорирате по начин, по който вие искате. Може да използвате брокати, не само нещата в пакетчето, с които пристигат, но може да бъдете по-изобретателни и да си ги украсявате както вие искате и след това да си играете с тях. Много са интересни за игра. И това беше от нас. Абонирайте се за канала с лайк и камбанка отдолу. Абонирайте се напълно безплатно и нищо не губите и по този начин няма да изтървате видеята, които ние ще ви показваме. Чао и до нови срещи! Чао!